част от пистолет ли? Тук има нещо огромно, човек. Здравейте, твичери! Днес ще ловим риба с магнит, или по-точно не риба, а ще търсим съкровище с магнит. Колегите от Англия, от Амстердам, ловят сейфове с пари, намират пистолети, оръжия, какви ли не други ценни и интересни неща, като хващат колелета. Да видим ние в България какво имаме, защото този спорт изобщо не е известен, докато в другите държави е доста развито това хоби. Правиме го само защото миналия път, когато го направихме на Дружба, ви хареса адски много и стигна 70 000 гледания. Ако стигне 100 000 гледания, правиме второ. Да видим какво сме хванали с първото мятане. И? Хора, това мисля, че е куршум. Успяхме да хванем при първото нещо. Брат, това верно е куршум. Хора, това наистина е, хванахме нещо. Оп, чакайте, че се закопчах с белезници. Всичко е магнитно тук. Първо мятане и хванахме куршумче. А, стига, бе, брат. Това верно е някаква гилза от куршум. Лъжка в калибъра. Пишете в коментарите какво е това. Сега ще го оставим тук и после ще изчистим нещата, за да видим какво ето какво хванахме от първото мятане. Доста интересно. Тук ще е много яко. Продължаваме с магнет фишинга. Останете до края, защото ще идем на невероятно място, така че изгледайте клипа до края. Днес с мен е Оханес. Той ще ни разясни повече за магнет фишинга в България, защото той е един от малкото магнет фишери. Обясни ни как се води магнита. Просто с засилка го хвърляш от тежестта на магнита и почваш да го дърпаш бавно и да го отпускаш, за да може да хванеш всичко по дъното. Другия вариант е направо да наджапиш и с магнита отгоре да го пускаш. Тоест искаш да кажеш, че магнита като го влачиш прави така, като го отпуснеш, захлупва нещо, ако е метал и го изважда. Точно така. Ето какво хвана Охане с първото мятане магнетит. Да, еми, пожелавам ти успех, дано да хванеме поне някой пистолет или някое съкровище. Да, ако е съкровище, може само им го покажем набързо и да го прибераме. Стреляй! Е, това беше про мятане. Не, това беше брутал, бъде, защото виж къде падна. Абе, ти си изфърли това ли, бе? Да. Ужас! Стартираме с фалстарт, трябва да оцелим е тази дупка, за да извадим на Оханес магнит. Иначе оставяме с едно оръжие. А, я виж бе, нещо съм хванал, рибарска корда. Ако не е друго, поне ще почистим. Останете, за да разберете това, което хванахме, дали е куршум, след като го почистиме обстойно. Трябва да оцелиш дупката, брат. Доста криво, но пак върши работа. Леко, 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 леко. Хубавото е, че ти е плуващо въжето. Давай, давай. Право в целта, по средата. Изчакай го, потъне, сега го дърпай леко. Е, сега мисля, че ще успеем да спасиме магнит, който може да е хванал вече нещо. Леко, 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 браво е. Е, тук вече можеш изклечката. Да косам си, дай, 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 дай. Добре, че си 2 метра, Оханес. Да. Колко си висок? 2 метра. Значи, почваме системата. Тук трябва има яко търпение, това е като риболова на джик. Цак, цак, цак. Оставяте го леко да потъне. 2-3 твича, така че да захване каквото им. Според мен, ако има нещо, то трябва да е тук. Не трябва да е навътре. Обаче, ако е нещо нелегално, като куршум или пистолет, няма да видим, имам ли нещо. Гледай какво хвана го, брат. Съчми. Да, аз съм вадил чантичка на Кевин Клайн. Да. Тори каст. И хванах съчми. Пишете долу в коментарите какви съчми са според вас това от огнестрелно оръжие, пушка или просто някакви лагери. Но факт, че вече имам 2 улова, 2 мятания. Чакайте да не ми залепне тоя магнит на айфона, че ще приключи курс. Оставям го при другия улов. Кво хвана, бе? Част от рибарско столче ли, бе, брат? Това е най-големия и най-неценен улов, който се хвана. Ти държиш рекорда за най-голям. Това според мен е част от тия рибарските столчета с гаваемите, братле. Но си е жесток улов. Не, дай пет. Пак не съм капот, кажа. Не си капот. Помежду другото, Оханес има YouTube канал, който се казва Magnet Fishing BG, обаче няма нито един клип за Magnet Fishing. Обещай, че ако след този клип ти дойдат 200 субскрайбера, ще правиш по-често видеа. Ще правя, даже ще правя кодати идеи. Добре, тогава да му подарим 200 субскрайбера и да почва да прави видеа. Обещано. Обещано. Да видим какво съм хванал аз. Я? Е, браво е. Е, това са най-честите улови в България в магнет фишинга. Я да видим какво е това. О, да, е, това са доста ценни улови. Какво пише тук? Crafted quality. Пишете, знаете ли каква е тая крафт бира и дали е хубава, дали е добра. Слагай го там в кепа. Казах ти аз, мястото е дашно. Рибарска кукичка. Браво, бе, момче, ти разцепваш, нямаш празно мятане. Ето и рибарска кукичка. Те са две рибарски кукички, бе. Дали са? Да, бе, човек.
Виж ли е втората? Едната е някъде 16-ка, аз на камерата я видях, иначе не се виждаш. А другата е по-голяма, за каракуда и за оклей. И ето това. А какво е това? От хляб. Значи е ясно какво е имало на тия кукички. Елата! Не една, а две рибарски кукички. Това си е сериозен улов. Айде, дай, вади пистолет. Лежиш 24 часа в районата. Мисля, че закачих нещо голямо и се откачи. Я пробвай е тук. Точно е тук пред нас. Ето пак. Човек, тук има нещо голямо. Виж как пуска. Ма не мога да разбера какво е. Заби се магнита, удари се едно метал, обаче се откача. Нещо е голямо. Това е по-силен ли? Това трябва да е по-силен. Колко килограма може да извлачи? Зависи около 100 и нещо, зависи от метала. Може и повече. Ето е кукичка. Даже две. Хванахме още две куки. Доста рибари са късали, но за сега няма примамки. Куките ги лепи без проблем. Е, дръпни леко. Силно. Да, ако искаш фърли и ти там да пробваме. Силно е голямо, я дръж. Ма това не е много отместим, човек. Това е нещо огромно. Сега ще пробваме да хванеме това голямото с два магнита. Не, аз не мога да го хвана. Явно е по... А, е тука хванах нещо. И се откачи. Ето, аз хванах е тука, човек. Брат, това е голямо. Ето, гледай, повдигна го. Видя ли къде се мушна? Тука има нещо огромно, човек. Е, тука има нещо огромно. Обаче не мога да разбера какво е. 90-тарски сейф с швейцарски марки. А, ти си фанал ли нещо? Да, ми. Ей, пара ли е това, бе? Кажи ми, фанал си пара. Да, през капачката пари това. Дай да видим каква е тази пара. Ако искате да видите каква е паричката, останете до края, ще я изчистим. Купичка. А, браво, бе, брат, топов. Хора, значи, тук имаме две капачки. Една стотинка. Стотинка и... И кукичка рибарска. И кукичка, и то доста едра за каракуда. Да, давай, прибирай улова. Влача го нещо по-голямо. Дано не се откачи. Няма, влачиш. Влачиш го, влачи го, бе. Не е някакъв клон. Ама не мога да няма нещо метал. Не е някакъв чист клон дайк. Още една капачка, пак от същата бира. Обаче този път е по-прясно изпита, човек. Тук се разбихме от кукички. Има ли още? Още една. Само една ли? Да. Направо се разбихме, ще направим 10 куки. Сменяме мястото да видим тук какво има. Е, топ. А? Това ли нещо? Това нещо тежко върви. Кай честно, че залепна от първия път нещо. Да, брат. Верно ли? Виж, да изкара някакъв голем мехур. Мама е там, го изтървах. Част от пистолет ли е? Част от пистолет ли е? Не знам, на такова ми изгледа от тия патроницата. Кажи, бе. Не знам какво. Некакъв як метал е, врато, я. Това е това, бе, много интересно, бе, човек. Гледай го тук как е. Това ми изглежда като някаква част от пистолет или пушка на мен. Да. Добре, ще го разгледаме, накрая ще го изчистим, обаче това си е някакъв много интересен метален предмет. Аз за първи път виждам такава част, не знам, може би да. Може би е пистолет. Ето тук виж, се вижда като път. Като ударника някакъв. Пишете долу в коментарите, знаете ли каква е тая част и от какво е. Изглежда ми като от оръжие, пушка или пистолет, не съм сигурен точно какво. Давай, продължаваме. Да видим какъв е моя късмет. Опа, кукичка. Тънка кукичка, точно като тия за оклей, прибраните. Чисто нова, още не е ръждясала. Твърда връзка, брат. Не мърда. И то яко. Виж, метни и ти. И като го тръгне нагоре се плъзга, това е нещо голямо. Откачи се е нещо голямо и е така хоризонтално, защото върви и нагоре. О, фана го ясно. Фана ли го е? Ева за малко. Да, епа давай, аз го фанах също бетоне. Нещо голямо е, дето е по-силно от нашите магнити. Фана го, брат, фана го. Метни по тази траектория, защото един не мога го извади. Аз не мога го мръдна, бе, брато. Его, аз фанах нещо. Фана ли го? Ела насам, значи то е огромно, братле, това е над метър желязо. Да не отвориме шахтата. И каши да източиме гео. Ето аз паднах. Не, много е тежко. Оп, пак фанах нещо. Фанах го пак. Не, откачи се, брат. Трябват ни помощни магнити, някакви за 300-400 кила. Какво фана? Силна част като от онова. Или от нещо друго, обаче е някакъв силен метал, човек. Някаква гайка ли е нещо, е нищо по-ще изчисти. Обаче лепи един път. Време е да сменим мястото. Сега ще пробваме от моста в реката. Сега ще пробваме да хванеме нещо. Тук мисля, че виждам ключ. Глей, оп, хванах го. Има някакви неща от моста. Ключ, брат. Тук има доста катинари. Сега ще се опитаме да извадим още ключове и да отключим тези катинари. Да видим какво ще е. Има ли нещо? Хванах го. Хванахме и 2 стотинки. Найс. Да видим дали е монета. Хванах го, брат, монета. Да. Монета е. Една стотинка и кука.
и кука в реката, братле. Давай сега ти опитай. Хвана ли нещо, е? Хвана ли нещо? Хванах. Хванахме тука и във вира, хора. Аз хванах ключа, той хвана катинара, я? Оу, я? И монетка ли, бе? Браво, бе, топ удар. Още една стотинка, интересно защо хваща стотинките. Обаче катинара го хвана доста добре. Е, ние даже и пари ще направим, бе. Давай да те виеме дали ключа е от някой от тези катинари. Не, не, от някакво малко катинарче ще е според мен. Няма да е от това, брат. Не, друг. То така разгасо. Не, и то няма да. Не, бе, дай някой е по-малко. А, това влезна. Не, не, няма да е то. Ще им развариш тука любовта на хората. А, е, това изглежда да е. Най-големия катинар с най... Кажи чест, тука ли е? Не. Не е от тия. На Л плюс и влиза, ама не, не може да го отключи. Преминаваме към следващия. Хайде сега да поиманярстваме малко. Сега ще видим дали има някакви метални предмети в едно вирче. Къде отиваме сега? Долу до Урвич, да видим. Има вир, където ръката се събира точно и може да е събрала нещо. Отиваме точно е по тази скала там. Мислиш ли, че тука ще има нещо? Тука по-скоро пастърва, бе, брат. Отколкото риба, обаче може да има някакви наноси. Давай да тестваме. Тука може да го завихри, ама то би трябвало да се вижда. Нищо, тестваме тука и продължаваме на следващото място. Е, сега ако намериш златото на Вълчан войвода, всички маняри ще те прибият с камъни с този магнит. Поред мен тука шансът е минимален, защото няма никакви хора да има някакъв метал. Трябва да отидем на доста посещавано място, защото тука със сигурност това не е такова. Сега ще се опитаме да хванеме и пастърва и ще минем с магнита да видим дали има примамки тук на панчарево на платеното. За че не са пускали и риби отдавна, но сме длъжни да пробваме и за риби, и за някой, ако си е изгубил примамките. За сега не откриваме нито едно от двете. Закачихме нещо, сега ще видим какво е закачил. Идването ни тук на панчарево не беше на празно. Хайде да видим, да видим какъв му е улов. Я да видя какво хвана, бе. Кажи честно, бе. Savage Gear Slender. Кето и главата е на Savage Gear. Имаме първата примамка. Спининг. Найс. Пирон. Бруис. Виждам я, виждам я рибата точно зад мене. Казах ви, казах ви. Хванахме. Ей, откачи се. Това не беше добре. Точно зад мене видях рибата как последва. Въпреки че каза, че не са зарибявали, знаех, че ще извада поне една риба. И удари, ама много я напънах. Страшен кеф, защото я видях как последва, видях вълната и дум, удари клатуна. А това са едни много яки клатушки на Golden Catch, които сега тествам. Колегата каза, че няма, обаче ние си намерихме. Продължаваме. Е, там играе. Виждате ли къде прави кръгчето? Сам ятам точно на кръгчето и би трябвало... Тръгна, тръгна. Пастърва! Още една! Ама нещо ми се откачат. Сега ще отпусна аванс. Та е втора. Оп, удари. Удари обаче не се закачи. Тоя път няма да се измъкне, тоя път е вътре. Опа, та е хубава. Нали? Викаш да ми кажа, че няма риба и аз да фана. Така най-обичам някой да ми кажа, че няма риба. А наистина вика, че няма риба, защото сме единствените на гьола. Верно мога да няма, ама ние фащаме. Кво вика това? Няма урива. Добре, ние си хващаме. Топ, ти какво хвана? Аз ли само глупост? Езванче, силикони. А, има яко такова магнетито. Да. Аз хванах пастърва. Тече паралелен риболов на пастърва и на звънчета. Още една пастърветка. И то брутална. Още една на магнет фишинга. На камолка. Да видим доколко ще ги докарам. Така. Е, там някъде бяха. Още една! Направо ги разбивам. Наистина просто това Dark Horse, че направим цеп и мрак. Информацията за гьола е, че не е пускана риба и, както виждате, сме единствените на гьола, а аз ги вада една след една. Няма такъв кеф. Сами на гьола, уж няма риби, а ние ги предашим една след една. Рибите са на дъното, пичове. Сам ятам пак в тази посока, дето набарах пасажа. Просто видях, че една риба проигра и предположих, че рибите може да са тук. Но са на дъното и верно не са активни и хората затова мога си мислят, че няма риба. Съвсем леко отделям камолата от дъното и веднага удар. Удари ми, опита се да я вземе отново. Ето я.
поредната. Разцепване. Ей, вижте. Много интересно, вижте тая какво лайно серек от паста. Ето що не кълват рибите. Искам да видите броката в акото на рибата. Ето я тая риба какво е яла. Брокатча. Рубини. Гледайте как бляска. Точно е там проигра и сега ще видим дали ще ми последва. Много яко, защото се вижда точно вълната отгоре. Явно някъде се е запиляла. Сега ще пробвам с клатушката по същия начин както с силикона. Оставяме да падне до дъното и след това леко я отлепим. Извинете ме, но ще изоставим магните за малко да тестваме рибите. Видях. Е там подгони. Е там подгони. Качи се отгоре, сега ще ви сам би трябвало прицопването и да вземем. Оп, ето я, видяхте ли къде подгони е там? Значи са някъде, тук са рибите. Тук се играят и съм ги набарал. Шоу! Поредната и става мисля да приключвам и да хващам магнит. Тая се откачи, заби се долу и се откачи. Нали нямаше риба? Е така, как нямаше риба и 3-4 изпуснах. Продължаваме към следващото място. Тръгваме веднага от тук, защото почваме да кълве риба след риба и стана лошо и ще приключиме с магнет фишинга. Затова продължаваме към следващото място, а именно дивото на Панчарело. Да видим там при понтоните дали някой не си изпуснал я телефон, я ключове, я пари. Вадиме и директно почваме. Тук има дълбочина, брат. А, его тук намерих някакъв пирон. Как пазиш равновесие с това? Тегъл. Нали? В началото, докато се научиш, беше ли тегъл? И много се обръщах. Особено си имате едно тегъл, като се обръщаш. Нали? Викаш, тогава си много по-внимателен. А, лека тренировка. Мерси. Аре, че фанах 3 айфона. Аз чакам да не тежи и тогава дигам. Иначе само влача. Пак фанах същото, е. Па някакъв инструмент, братле, преди малко фанах същия. Нещо натежава, не знам дали е метал или водорасли, ама нещо натежах. Явно са били водорасли. А, не. Имаме вече и гайка. Пристигнахме на езерото Дружба, сега мятаме няколко магнита и се надяваме да хванеме нещо. Тук ще завършим нашия клип, защото почна да се стъмва вече. Хване, не мърда, човек. Ето къде сме го вързали, така че да не избяга. Кажи, бе, какво направи ти, бе, човек? Това отведнъж ли го направя? Да, бе. Я. Пише ви. Какво има? Ви. Ма какво е това ви, бе? Капачка. А, това е на Ариана, някаква игра сигурно била. 2 стотинки, оказа се, че в жълтите стотинки има стомана и заради това ги фаща магнит. Имаш 5 и 2 ли, бе? 5, 2, 1, брат. Цар! Точно преди да приключим снимките и ти извади още монети. 5 и 2 стотинки. Абе, днеска 2 лева мога да направим на жълти стотинките, както гледам, а? Обаче не пуска. Това е по-мощен. Хора, това са нещата, които събрахме. Сега ще видим точно какво са. Има доста куки, които липсват и които сме изгубили. Но имаме доста куки, имаме и доста стотинки. Но най-интересните неща, които намерихме, сега ще ги почиста. Ето този патрон, който хванахме с първото мятане. Сега ще се опитам да го почиста максимално и да видим какво всъщност представлява. Много интересно, обаче е хванал някаква корозия и не може да се определи точно. Да, и трудно се чегърт. Ето го и ключето. О, да, доста е загнил, щом направо се пръсна. Вижте как се пръсна, ето го под формата на куршум. Другото интересно нещо е, ето това. Това всъщност е и най-запазената част, която намерихме. Ако някой може да пише от какво е този елемент, това е доста запазено. Предполагам, че е някаква неръждавейка, стомана, която въобще все едно може да си я ползвате и сега, но не знаем какво е. Вижте го за какво представлява. Определено това е най-ценната находка, изглежда най-запазено от всичко и най-странно, но от какво е, нямам идея. Оказа се, че сме намерили част от оръжие, затвор на калашник AK-47. Ако искате да отидем пак и да намерим останалите част от това оръжие, се абонирайте за този канал. Даже има и майтапче, ако не знаете какво е тази част, вие сте не момче, а момиче. Имаме силикон слендър, на Savage Gear глава с карабинка. Друго интересно, тук капачки, буклуци, звънци от Панчарел. Звънчета от Панчарел 2 и другото са топ буклучаци. Е, това не знам какво е, някаква много интересна като кук. И то гигантска кука, но както виждате тук има доста образувала се корозия.
Буклучаци, буклучаци, тук арматури. Общо взето е това. Това си мислиме, че е част от някакво оръжие, нямаме идея точно какво. Другото го определихме като куршум. Събрахме 15 стотинки. Общо взето, да, не забравяйте да се абонирате за още такива изненади в Twitch Fishing, защото знаете, че не всичко е риболов, а при нас има изненади, и ударете към банарията. Ако това видео ви е харесало, го споделете и нека направим 100 000 гледания и се връщаме пак с магнитите. Този път ще купим още по-огромни. Ай!